Пловдив 2.4 читател потърси Пловдив 2.4 БГ. Ето какво казва жената: здравейте, пиша ви, за да споделя една несправедливост. Емечников, 5, близо до училището на сина Мило, екзарх Антимар, за да взема раницата и дрехите, които бяха оставени в сградата при евакуацията заради бомбата, видях отбори в сини зони. Колата ми има стикер за инвалиди, защото миналата година претърпих тежка катастрофа. Оставих съобщение за всеки случай, но сбърках номер. Буквално след 5 минути, връщайки се с багажа на детето, установих, че имам шин. Служителите и собственикът на малък автосервиз ми се смееха, че не видях инвалид в колата. Особено лошо впечатление направи собственикът на сервиза, който коментира, че всеки втори е с инвалиден стикер. Докато българските мъже се държат така, Пловдив няма да проспери. А що се отнася до паркиране и репатриране, наредбата противоречи на действащото законодателство.